упражнения. Нали, сега вече влизаме в игрови ритъм, през 3 дни имаме мачове и вече трябва да се... Получихме гол, което беше добре. Също така малко да съплем, но като ритъм, като динамика стана една добра промерка. Уелтън направи резултат 2-0, но след появата през втората част на някои от юношите, които Работа очевидно е необходима в базовите настройки. Поглед сега директно от автомобила на... Съвсем не е много напред и пред Хамилтън, който във втора бързо обиколка с твърдите коли, вече е по-бърз и от Сайнц и Верстапен. Разбира се, пълна до краен предел, превърна се в огромна звезда. Карл Алкараз в своята година. We have a few reminders. We have a net device. Shot clock will be in the far corner, so please keep an eye on it. Time between points. TV changeover. Carlos, you get the box with a white sign, please sign. And you get the one with the red. Говорим с него в кабинета му. Доста си уверен за човек, който не успя да дръпне с пусъка. Сами се упражнявахме с нощи. Чудесно. Как да уволня Франк? Боже, защо го казваш така? Паднал с това бара и я закарах в болница. Кога ще го направиш? След 6 до 8 седмици, ако спазва предписанията. В този случай на Канаани да го изпревари в борбата за топката. Земеделието на министъра на финансите 2 дни бяха изключително интензивни, изключително натоварващи за всички. Резултат. Ясно е, че няма как всяко нещо да бъде изцяло постигнато, но важно е да се стигне до консенсус, който да удовлетворява всички. 190 centimeter tall, he weighs 95 kilos with a total fight score of 39. He has none less than 30 wins, 9 losses, and no other than 14 by weight. 14 мача спечелени с нокаут. Thailand champion of 2018. Тоест на запазване на аванса на почивката. Сам Стъпс извърши нарушението, не трябваше да го прави, тъй като имаше съотборник до себе си, който евентуално да спре Колманд, който се бе впуснал по левия фланг. Бранд, Адееми, Пирсон. Сменят рязко фланга. Атаката. Така че бъдете добър християн. Никой. За изказване има думата господин Костадин Костадинов.
Не Сасич. И ето, Тони Лото преминава в половината на силата. Само коща. И друг ферибот. Имаме един, ще изчака да свърши церемонията. Има ли друг? Върви по брега. Минаваш паметника, църквата е отдело. Как се казва древосекът? Я каза кафе ли? Дълги 200 са това. Пропуска. Яво сере там! Това мама ли е? Плаче ли? Плаче, защото бях лош с нея. Нещо само за веднъж и без ангажименти стайла ли? Да. Викат го, когато искат гарантирана смъртна присъда. Прякорът му е доктор Смърт. Доктор Смърт? Изгонен е от Американската психиатрична асоциация за поставяне Ти изнасянето и в по-предни позиции от играчи на Марсилия е нарушение. Или на когото е било от другите футболисти на Марсилия картон нататък в матча, но от друга страна видяхте колко изнервен бе. Сърбия да намери все още своя ритъм. 0 от 9 от игра, но пък с пропусна. Сега отново Месман е намерена. Линския с движение на Кота. Скри топката на цялата сръбска обрана. Първо на теб. Честно казано, не знаех как. Момент. Какво се опитваш да ми кажеш? Да им обясня ни пари, че всичко това са пълни глупости. Нямате избор, ако искате да спасите бизнеса си. Почти всички клиенти от... Има добър пример. Той те обича и уважава. И хвърля един бой. Виж, аз познавам разни хора. И ти познавам. Гавискон образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Лекарство. На възраст. Следващия път сме вкъщи. Ти пък кой си? Ченге, детската градина. Събота, 20:30. Да си татко, не знаят. Време беше да донесете добри новини. Напусти. Не се съмнявах. Да, точно. Здравейте. Как мина с борда? Не е много добре. Изгониха ме. Много съжалявам. Не е проблем. Все пак ще изпълним плана. Саймън и Прия се връщат в Париж.